Хора, продължавам с видеото. Защото вече наближаваме Плевен, както казах, че ще снимам. Щом наближим Плевен. И ето и се бях спряла, мамо. Той пак големия размер. Ние като такова ще 13-14, пише 150 с 164. Да. Еми да ги такова? Там е огромния град. За зимата много намалени са за зимата. Да напишеш на Наближаваме, там е огромния предполагам, град. че има. Да ги видим, ако сега поставят, няма смисъл да ги Ева, да. Огромен град. Тот много намалени, на 50% намалени. Не И като заради нашето това, Белене. е хубави. Да има две различения. И те са затвора. Да, той няма да има зимата. танци. Ето виж тук, направи ги. Той ще има, защото той може яките Да, ама той трябва да има поне 3. Хора, тук на Плевен преди ходих на плуване. Хубаво, голяма, сега още И една зимата. трябва поне. Пускай там по пола. Някъде там. За чема прегледите? Мамо, къде ходих на Ето Плевен, бабо, виж бабче, виж бабче. Ей. Плевен, като научиш да четеш, като тръгнеш по пари, ще четеш така Плевен. Какво пише тук отгоре, бате? Отгоре, тук, какво пише? Бате. О, той не може въобще да ме. Ма Йованка ще чете, тя ще иска да ходи на училище. FB лига. FB лига. Още се сеща, майка ти нямаше търпение да тръгне на училище. Ма с такова желание бабо тръгна на училище, ма толкова много Хора, ако искаше- вие сте били като мама, пишете в толкова коментарите. много искаше да тръгне на училище, ма така с хубав туалет и на толкова рокля бяхме купили. Ама Пишете с големо там отдолу в желание, коментарите. ма на училище става, заминава, било. закусва от това. Тя не си и купувала закуски, после ме толкова. Бога, ако си купуваше от време на време закуски. И ядеше всяка сутрин правя закуска по парк. И яде, тръгва на училище. И почва на училище. 8 часа почва да ти в 7:30. 7:30 почва. Трябва да тръгне от дома. 7 часа и 5, значи 6 часа става. С големо желание ходи на занимаване, като той всичко научила, всичко знае къде. Еми да, Хора, продължавам влога. Там ходих на плуване, хора. ти ходеше Много баба. напред. Къде има път? Напред ходих Баре на да плуване. влеза да запишем някакъв спорт, какво стана? На плуване. На плуване, кой да те кара, баба, на плуване? На Белене, какво стана с баскетбол, волейбол ли беше? Чак от 5 клас. Баре, от тебе могат да взимат от четвърти. Тебе е мой удобител. От четвъртата да вземат, ти си висок, онези да играят, ако са колко тебе. Хора, някъде на там Не ходих му- на плуване. ще има за проект. На там ходих на